където на централата се диска маса, в което работи на компютъра. То. Казва се Еле. Еле се казва. Чето просто ми кажете, че не излизат срещата. Калио, Калио. Калио. Рефри Хансон. Ще проблем? Maybe technical or something. Turkey, Greece, it was home to home. No, it was requested for chop from the from referee. Yes. By center referee. Accepted. Yes. Rejected. Phantom points accepted. This is the first accepted video replay. It's cool. Yes. Team is very good. Good team. For now it's okay. Maybe after lunch it's good. Was this accepted? Хапнаха. Харесаха си този бой. Питах ги как и храната. Викам, че очаква. Не, аз лязох да ям. Аз ядах също. Аз ядах паржолка. Не, мисълта ми е, че и аз съм ял и ядох с тях и не съм имал въобще никакви по-приятни. Ама ние ядахме... Замах пилешко с сурис. Сделкали с сурис, ами да. Иска паржола с лъжици. Да. И на този издал да също ми каза, че иска утре да оправя парите горе-долу по това време. Ти си го писал по 300. Да, в смисъл... Ти се не купам. И ние ги оправяме само за тези два дни. Само за тези два дни. И съдите само за тези два дни. Да. Аз имам такова, имам пликове по имена на всички. Ако искаш да ти ги дам да ги напълниш или... Тези за притеглянето са на 100%. По 100 ли ще им дадем или по 75? Въпрос е част от ставане. Просто това ще ги бележи, че те са по 100. Добре. Искаш ли да ти дам списък на хората, колко трябва да вземеш, да знаеш да пликам и колко да сложиш? Добре. Ще го спринтирам до вечера. Не, ще ви знам, аз до вечера ще го направя. Добре. Е така, значи видео ли това беше 250, колко настилката беше, това беше не настилката. Пак е по 250, само че е с 300 дискаунт. С 300 надолу. 300 надолу е
Prak je 300 za mene.